Здравейте! Днес ще говорим за омега-3, 6 и 9 масните киселини. Ще разгледаме тяхната химична структура, хранителни източници и приложения за човешкото здраве. Масните киселини са основни градивни единици на липидите. Те биват наситени и ненаситени. Ненаситените масни киселини имат поне една двойна връзка в своята въглеродна верига. Когато говорим за омега-масни киселини, терминът омега показва позицията на първата двойна връзка броена от метилния край на молекулата, наричан още омега-край. Например, първата двойна химична връзка при омега-3 масните киселини се намира при третия въглероден атом. Тази структурна особеност обуславя различните физико-химични и физиологични свойства на омега-масните киселини. Омега-3 масните киселини биват алфа-линоленова киселина, ALA, съдържа се в ленено семе, чия и орехи. Ейкозапентеенова киселина, EPA, основно в рибено масло и морски дарове. Докозахексаенова киселина, DHA, критична за мозъка и зрението, присъства в мазни риби и водорасли. Представители на омега-6 масните киселини са линоловата киселина и арахидоновата киселина, а олеиновата киселина, съдържаща се в зехтина, е вид омега-9 масна киселина. Омега-3 масните киселини се съдържат в сьомгата, скумрията, лененото семе, чията и орехите. Омега-6 се набавя от слънчогледовото олио, царевичното олио, соя и ядки. Основните източници на омега-9 са зехтин, авокадо и маслини. Омега-3 масните киселини намаляват възпалението и подобряват липидния профил, като намаляват триглицеридите. Подпомагат мозъчната функция и зрението. Намаляват риска от сърдечно-съдови заболявания. Омега-6 масните киселини са важни за растежа и възстановяването на клетките. Участват в имунната функция и поддържат здравето на кожата и косата. Омега-9 масните киселини намаляват лошия холестерол и повишават добрия. Подкрепят сърдечно-съдовото здраве. Омега-3, 6 и 9 масните киселини са жизнено важни за оптималното функциониране на човешкия организъм. Те не могат да се разглеждат по-отделно, а в баланс, тъй като прекомерният прием на омега-6, например, може да засили възпалителните процеси, ако липсва достатъчно омега-3. Поддържането на разнообразно и балансирано хранене е ключът към това да се възползваме от всички ползи на тези ценни масни киселини. Ако ви харесва съдържанието на това видео, моля абонирайте се за канала на Фармакознание БГ.